Здравей, Илийка! Къде си ни довел днес? Здравейте! В момента сме на едно ново насаждение в лозята на Вила Мелник. Намираме се в землището на село Хърсово. Зад нас е 5 декара са насадени преди 2 месеца с сортът Сандански мискет. Какво правиме тук? Искам да ви покажа и да ви обясня набързо нещо ново, което за първи път ще го имаме в Вила Мелник. Това е изграждането на напоителна система, на капково напояване, но кое е интересното, че тя ще бъде подземна. Защо правим това? Това го правиме с гледна точка да пестиме първото, което е повече вода. Да нямаме абсолютно никакви загуби при поливането. Второто, което е по този начин, ние ще снабдиме растението с вода директно в неговите корени, т.е. не трябва да поеме през цялата почва, да мине докато стигне до корена, защото всички знаем, основният корен на лозата е на 50-60 см разположен. Да, тези са още мънички, но те ще пораснат, ние затова ще ги храниме подземно. Ще избегнем разточителството на вода, т.е. няма да хъбиме в топлите месеци, тя капва отгоре капката, голяма част от нея се изпарява. Първо, това ще хъбиме много вода и второто, това са предпоставки за много болести, защото всички изпарения на водата отиват директно в листата и в лозата, което може да ни докара други проблеми, свързани с гъбични болести и така нататък. Имаме няколко плюса и минуса с това капково, този тип капково напояване. Плюсът е, защото ще бъде под земята, няма да имаме никакви загуби от него. На всеки 80 см случая ползваме ето тези маркучи, те са с градени капкообразователи. Подаваме точната вода, в случая нашия ще подава 1,6 мл вода на час, т.е. знаем какво даваме. През маркуча може да вкараме полезни торове, което също ще захранят растението с полезните му вещества, ако са ни нужди, естествено. Недостатъци почти нямаме. Единственият нещо, ако се скъсат, че трябва да копаеме и да го поправиме. Но това като цяло е замисълът, така че да имаме по-малък разход на вода и по-балансирано хранене на растенията. Ето зад мен мога да видите как копаеме. Намираме се на около 50 см, което е достатъчна дълбочина, първо за да храни растението, второ обработката, която ще правим на почвата, така че да не засегнем поливната система, т.е. трактор отгоре като оре или дискове и така нататък, да не докосва напоителното съоръжение. От тук ще минава една голяма тръба с вода, която ще доставя водата и във всеки ред по средата нашето междуредие е 2,20, т.е. на 1,5 м от всяка лоза ще бъде, така да го наречем, маркуче, който ще доставя вода на растението.